Здравейте, намираме се на една любима улица на Велико Търново и на всички гости на града с история, напоена с история. Точно в сърцето на Велико Търново искам да ви презентирам къща с механа, двор, гледки и още много неща. Затова гледай видеото до края и ще коментираме. Че обиколката ви хареса, нали? И на мен къща за живеене, за филмова сцена, идеално и за букинг туризъм, Airbnb. Така че ако искате, обадете ми се за евентуални огледи, ще се радвам. И за последно имаме парко място и помещение, което може да се превърне в гараж. За повече подробности на огледите. Усмихнат ден! РБГ. Ние се подписваме под нашите обещания.